този час започва граждански контрол по Нюз 7. Аз съм Ива Георгиева, здравейте! От каква икономическа и финансова реформа се нуждае България? Това е темата ни днес, а наш гост е професор Стефан Петранов, ръководител катедра икономика в Софийския университет. Започваме както обикновено с видеорепортаж. Кои са основните механизми, които могат да се приложат в българската икономика, за да потръгне тя? Ключовото нещо за България е да има добър климат за нови инвестиции, което ще означава, че ще има и възможности за разкриване на нови работни места. За да се случи това, най-общо трябва да се случат две неща. От една страна трябва да има благоприятна международна конюнктура. Видяхме как една малко отворена икономика като България много бързо реагира на всички новини. На добрите добре, на лошите много зле. И на второ място трябва да има вътрешен благоприятен климат, което означава, че в нашия случай най-вече две неща. Една правна сигурност за всички взаимоотношения на бизнеса с държавните институции, включително и с съдебната система и сигурността на това, че договорите се спазват, че правата се спазват. И на второ място скорост. Това е изключително важно. Виждаме особено в областта на индустрията, сега всички говорят за реиндустриализация. Индустриалните или промишлените проекти са сложни, изискват строителство, инвестиции, машини, оборудване и на почти всяка крачка се намесват различни държавни органи. Колкото по-бързо те реагират и работят, толкова по-бързо един инвеститор би могъл да започне производство в България. Независимо дали е чужд или български инвеститор. Това е в общи линии цялостната рамка. Разбира се, по-дългосрочно има редица други проблеми. Може би най-важният, който трябва да откроим, е образованието. Защото и в момента се вижда, че в криза, при значителна безработица, имаме всъщност в определени сектори, за определени професии огромен глад за работници. Какво показват показателите за миналата година, за тази? Какви са прогнозите? Това, което виждаме е, че вероятно края на 2012 и 2013 България, така да се каже, стигна до някакво дъно, разбирано по последния начин. Всички негативни ефекти започнали от глобалната финансова криза 2008 година, вече бяха проявени. Някои се проявиха много бързо, но някои дълго време тежаха на икономиката. И продължаваха да тежат повече до този период. Говорим включително за лошите кредити, говорим за съкращаването на персонал, за проблемни междуфирмени отношения. Отне 3-4 години някъде тия неща да стигнат до най-лошото възможно и според мен оттам започна леко възстановяване, т.е. каквото лошо имаше вече мина. От тук насетне сме в ситуация на много нисък икономически растеж общо. Вече имаме, разбира се, относително добър, но все пак нисък ръст на износа, недостатъчен за да задвижи абсолютно цялата икономика. Пазара на труда, да, наистина вече спряха така големите съкращения на хора, но общо взето за последната година стагнира броя на заетите, т.е. броя на работните места. В момента сме в една ситуация, в която сме преодолели негативния ефект от кризата, т.е. всичко, така се каже, болно, всичко, което е било уязвимо, всичко, което е зависело от свръхблагоприятните условия до преди 2008 година, загина. Край, вече не дърпа икономиката надолу, но няма това новото, или го има в много малка степен, което да дърпа напред. Тоест новия двигател на растежа липсва. Това е голямото предизвикателство. Иначе сме така в състояние, в което може би ще растем с 1,5% общо на година, но това ще означава на практика невъзможност да се намали безработицата, невъзможност да се разкриват нови работни места, невъзможност да се увеличават чувствително доходите. Да, след като реално вече се констатира някакъв растеж, сякаш обикновеният човек все още не го усеща. Кога ще дойде и този момент? Първо, растеж, който е близък до нулата, много хора съвсем правилно осъзнават, че той на практика не е растеж. Второ, и чисто психологически определени групи хора бяха свикнали през периода примерно 2004, 2005, 2006, 2007, 2008 година. Да речем, всяка година се дигаха заплатите с 15-20%. Имаше браншове, в които се почти удвояваха в някои години.
сега дори да се случи по-бавно, т.е. има един такъв психологически момент, че дори когато стоиш на едно място си мислиш, че се връщаш назад. Второ, обективно, този нисък растеж, пак казвам, не предполага създаване активно на нови работни места. Когато всеки човек чувства, че не се разкриват нови работни места, че пазара на труда, така се каже, не го търси, не го гони, не го преследват хора, ела при нас, работи, ще ти дадем по-добри условия, смени си работата. Това естествено създава едно потиснато усещане за криза или за поне стагнация. И в крайна сметка другото много важно нещо е една много съществена структурна промяна. Растежа преди 2008 в много голяма степен засегна някои сектори, свързани да речем с търговията. Рязко се разшириха търговски площи, молове, нови работни места, строителството, всички свързани с ремонти, с строителство, с недвижими имоти, с подобни свързани услуги, включително продажби на, да речем, на дълготрайни стоки, на битово обзавеждане. Всички хора, които работеха в тези браншове, сега или част от тях са съкратени и уволнени, а друга част са в много така потиснато положение. Няма големи ръстове на продажбите, няма и възможност за много доходи. Същевременно растежа в други браншове, които са съвсем различни. В много случаи растежа се крепи на експортно ориентирани индустриални предприятия, само че в индустриалното предприятие усещането за просперитет много по-трудно стига до обикновения работник, сравнение да речем с една агенция за недвижими имоти, където всеки работи на процент. И както се казва, при всяко задвижване на бизнеса, всеки незабавно усеща при по-голяма комисионна. Давам го като съвсем схематичен пример. Нали? Докато в едно индустриално предприятие, дори то да се задвижи, да има повече поръчки, това не означава, че на следващия ден работниците ще вземат повече пари. Да, дългосрочно те ще имат по-добри шансове за заетост, ще имат увеличение на доходите, на социалните придобивки, но това се случва много по-бавно. И то е естествено да се случва по-бавно. И все пак затова те са служители, работници в едно голямо предприятие, не са самонаети или консултанти. Така че зависи кого питате за това усещане. Но обективно при всяка така структурна промяна се оказва, че има едни губещи и има някакви други, които печелят. Ако питате губещите, ако питате тези хора, които бяха ударени от кризата, те дори да имаме по-бърз растеж, те няма да се възстановят. Значи, няма да имаме толкова брокери на недвижими имоти, колкото имахме 2008 година, например. Нали? И за голяма част от тези хора, които сега са без работа или работят съвсем минимални някакви сделки, сигурно още 10 години, ако ги питате, те ще кажат, че няма възстановяване. Така че има и такъв психологически момент на това къде е концентрирано страданието и ефекта негативни от кризата и къде все пак се вижда някакво възстановяване. От каква икономическа и финансова реформа се нуждае България? По тази тема днес в студиото на Граждански контрол разговаряме с професор Стефан Петранов. Той е ръководител катедра икономика в Софийския университет. Здравейте, господин Петранов. Здравейте, приятно ми е да гостувам при вас. И на нас ни е много приятно и много ми се иска да ви попитам. Какво в крайна сметка бърка България, че толкова години колелото при нас не се върти? Доколкото знаем, световната и европейска криза започна 2007 година. Само че май в България доста по-рано се е случило това нещо с кризата. Не може да се каже. Формално погледнато, кризата в България се отрази през 2009 година. Тогава се усети. Ако погледнем данните, това е което те ще ни покажат. Разбира се, в предходния период са се натрупвали определени проблеми, които обаче не са били забелязвани или не са били забелязвани от повечето хора. Затова за нас кризата дойде през 2009 година, докато в света тя започна през 2007 и 2008 година. Как смятате, дали ние в момента има шанс, тъй като Лъчезар Богданов, който беше във видеото, каза по-скоро, че лошото е отминало, че нещата се оправят и че има начин да се развием и да се получи по-добре всичко. Факт ли е това нещо? Има ли такава тенденция за нас? Действително, ако погледнем отново данните, ако се върнем към данните, действително най-лошото изглежда отминало. Големия спад през 2009 година постепенно е преодоляван през следващите години и сега ние сме близо до нивото, до което бяхме стигнали преди кризата, през 2008 година. Тоест,
може да се каже, че има едно бавно подобряване, наистина много бавно, от 2009 година насам, но периода 2009-2013-2014 година може да се каже, че е загубен за българската икономика, защото ние ще се върнем там, където бяхме през 2008. А има ли да го наваксаме? Има ли вариант да го наваксаме по някакъв начин и как, с какво? Разбира се, че има вариант. В края на краищата икономиката, всяка икономика расте във времето. Ако погледнете в по-дългосрочен план, всяка икономика расте във времето и преодолява кризите, в които неизбежно изпада. Къде могат да се търсят факторите, които биха допринесли за по-бързо възстановяване от кризата и по-бърз растеж? Аз мисля, че Лъчезар Богданов добре ги обрисува принципно факторите, добре ги идентифицира. Разбира се, едната група фактори са външни за България. Те идват от развитието на световната икономика и най-вече от развитието на европейската икономика, тъй като голяма част от българската икономика е експортно ориентирана, продукцията се изнася и следователно работните места, инвестициите, доходите зависят пряко от състоянието на европейската и световната икономика. Явно е, че там трябва да търсим част от факторите, които биха спомогнали за подобряване на нашето от коя държава България може да взима пример? От коя европейска държава може да взимаме пример? Взимането на пример е нещо много рисковано. Аз даже бих казал, че няма европейска държава, от която можем да взимаме пример. По-скоро с коя държава имаме сходна икономика? Има ли такава държава в Европейския съюз? Да, значи можем да търсим някакви аналози с страните от бившия социалистически блок, които имат сходна историческа традиция като България, които са били свързани в рамките на СИВ, Съюза за икономическа взаимопомощ. С тези страни можем да се сравняваме. С другите сравненията са много, как да кажа, подвеждащи. Да, но случва се така, че те дърпат напред, пък ние изоставаме назад. За пример мога да ви дам една Турция. Четох едни анализи, в които последните 10 години тя е била много назад в икономиката, а в момента е в 10-те световни икономически страни. Най-добре развити. Това, което прочетохме в анализа, който бяха направили. Има ли вариант с България да се случи това нещо по някакъв начин? Не мога да кажа че има някакъв конкретен вариант, с който България да стане една от 10-те най-развити страни в света. Това е малко утопично, ми се струва на този етап. Но понеже въпросът ви е конкретно за Турция, нека да ви кажа, че все пак, когато гледаме опита на други страни, мисля, че правилното е да го гледаме в дългосрочен план, т.е. да разглеждаме развитието на една страна в много дълъг период от време. Вие сама казахте, Турция е имала проблеми, имала е криза, сега тази криза е преодоляна. Наистина в Турция през 90-те години на миналия век това, което е представлявала турската икономика е, че можете да видите от данните изключително висока инфлация, 60-70% на година, което е много висока инфлация, обезценка, разбира се, на турската лира и финансова криза, банкова криза, банкови фалити, лоши кредити, закриване на банки. Всичко това до някъде е познато и на българската. И при нас се случва. Така че това в никакъв случай не може да бъде пример за добра икономическа политика. След това обаче Турция действително, това е в последните 10 години, Турция действително, с изключение на един много малък период по време на кризата, 2007 и 2008 година, през целия останал период след 2000-та година, от 2000-та година насам, Турция наистина се развива добре. Турция, факторите, които допринасят за това, които са основата за това добро развитие на Турция, са, че първо Турция е една голяма страна, с голяма икономика, с голям вътрешен пазар, което стабилизира икономиката, което я прави по-малко
уязвима на възможни външни шокове, влияния и кризи. Това е сериозен фактор. Друг сериозен фактор за растежа на турската икономика е населението. Турция е голяма страна с голямо население, но това население е младо, т.е. там има много млади хора в работоспособна възраст, които имат и създадени трудови навици и дисциплина. Това го отчитат всички международни изследвания. Този фактор при нас далеч го няма. И всичко това, географското положение на Турция, големината на икономиката и характера на работната сила са много стабилизиращи фактори за Турция и в дългосрочен план дават много добра перспектива на турската икономика. В същото време не трябва да се гледа безкритично и в последните 1-2 години в турската икономика вече се виждат сигнали на определени проблеми. Добре, а в България може ли да има този дългосрочен план? Тъй като се оказва, че политиците си правят година за година програмата, няма никаква дългосрочен план и никаква стратегия, която да е направена. И съответно ние го правим година за година, пък всички експерти и икономисти твърдят, че това нещо се формира в годините и трябва да го има. Така е. Тук действително навлизате в един много важен проблем за България, именно липсата на дългосрочна визия, дългосрочна стратегия в много отношения, включително и в икономическата политика. Кои са механизмите? Кои са механизмите според вас, които могат да задействат цялата икономика и биха я задвижили? Механизмите са реформи. България, за разлика от Турция и за разлика от много други страни, част от механизмите на икономическата политика са невъзможни в България. Много страни управляват, поне в краткосрочен план, икономиките си чрез парична политика, фискална политика. В България и двете политики са, инструментите на тези две политики са много, как да кажа, ограничени и имат много малки възможности. Сега има си причини, разбира се, това да бъде така и можем да ги дискутираме и тях, но така или иначе с тези инструменти не може да се стимулира българската икономика. Това, което действително може да бъде направено, и то е най-важното и най-същественото, е реформи в много области. Това е, което може да даде тласък на българската икономика. Можем ли всички тези реформи да започнем да ги правим на куп или трябва да има постепенно една по една? Дали ще се отрази това на икономиката в момента? Не можем всички реформи на куп. Човек... Първо, реформите изискват време, усилия, капацитет извинявайте, че ви прекъсвам, разбира. с коя трябва да започнем? Коя е най-важната, която трябва да се случи в момента? Ако гледаме от гледна точка на икономиката и на бизнеса, според мен най-важните реформи са в областта на съдебната система. Говоря не криминалната съдебна система, търговската... Съдебната чисто от към, както ДДС, дали е трудно доказуемо, когато се тегли ДДС-то. Търговската съдебна система, където взаимоотношението между фирми, кредитори, кредитополучатели понякога се влачат с години, 2, 3, 5, отиват в европейските съдилища. Всичко това е много бавно и много контрапродуктивно за бизнеса. Тоест, мисля, че това е едната сфера, в която трябва да се почне като приоритет. И другата сфера, разбира се, е административна реформа и образователна реформа. Може би това са трите най-важни, с които трябва да се приоритизира. Има нужда от реформи в други области, но ако трябва да приоритизираме за икономиката, по-скоро това мисля, че това са. Според вас това правителство, което в момента е на власт, има ли тази воля да го промени? Има ли, правило ли опити такива да се промени това нещо? Защото аз четох също една статия, в която пишеше, че ДДС измамите не са толкова трудно доказуеми, но въпреки всичко все още делата се водят, както казахте и вие, с години. Има едно бавене, едно проточване на нещата. Дали
дали има такава воля това правителство да се случи нещо? Осъдени няма за ДДС измами или ако има, то те са смешни просто от присъдите им. Да. Дали има воля, аз мисля, че много им е трудно на тях, на сегашното правителство, защото то има краткосрочен хоризонт. Така или иначе, постоянно чуваме всеки ден различни поводи да се иска оставката на правителството. Да, макар че те заявяват воля да останат и да се борят до край. Да, ако от тях зависите, сигурен съм, че имат воля да останат до край и да направят това, което е необходимо, но мисля, че политическата атмосфера в страната така или иначе подсъзнателно им влияе и скъсява техния хоризонт на действие. Това също не е добре. Ако има едно ново правителство, трябва много добре да знаят, че това е една сфера и една част, която трябва да се предприеме в дългосрочен план, много обширна стратегия и да може да се развие, за да действа наистина. Точно така, да. Съгласен съм с вас. Наистина това трябва да бъдат важните неща за следващото правителство, може би. Понеже вие преподавате в университет, връзката между вас и бизнеса, промениха ли се нещата? Има ли тази връзка все още? Съществува ли? Връзка между нас или между университета или между университетите и бизнеса има. Такава връзка има, но тя е много тънка и е спонтанна. В смисъл, не е предмет, не е резултат от някаква политика, традиция, практики, а е резултат от индивидуални инициативи на различни хора, които понякога се случват, понякога не се случват. Не е масово разпространено и не е резултат от някаква целенасочена, трябва ли да го има? Ще бъде ли полезно? Задължително, да. Задължително. Оказва ли влияние на икономиката? Със сигурност, да. Със сигурност. Ниската добавена стойност на продуктите на българското производство, ниската степен на иновативност в българската икономика, малкото патенти, рационализации, новости, всичко това е до някъде резултати на слабата връзка между науката и бизнеса. Сега по Нюз 7 е време и за новините. След това продължаваме разговора в студиото. Напомняме ви, че вашите сигнали може да подавате на control.bg или на 02 42 72 424. Какви са възможностите за развитие на една икономика след криза? Каква е визията за развитие, която да гарантира ръст и същевременно да не допусне отново сътресения? Пътят към икономическото възстановяване минава и през образованието. Това е основният извод от проведената в София дискусия, организирана от Европейския парламент. Съгласни ли сте вие? Как мислите, че това нещо трябва да се развие по-скоро? Да, напълно съм съгласен с това, че икономическото развитие предполага добро образование. И това е ясно. Достатъчно е да погледнем опита на други страни, достатъчно е да видим и собствения си опит. Така че няма съмнение по този въпрос. Въпросът е как това да бъде направено. Аз мисля, че най-важното е да се разширят формите на образование. В смисъл, традиционното академично образование в аудитория, което доминира в момента в българското образование, трябва да бъде разширено с множество други форми, като задочно, дистанционно обучение и най-вече обучение през целия живот. Образование през целия живот. Съвременният свят е много динамичен, съвременният свят е много променлив и поради това в продължение на един човешки живот знанията остаряват, появяват се нови технологии, появяват се нови знания и поради това хората трябва да бъдат стимулирани и да добият навиците си да се образоват през целия си активен живот, защото иначе изостават, не могат да бъдат продуктивни и не могат да отговорят на нуждите на икономиката.
четохме в един доклад, цитирам, стратегия за финансова грамотност. Оказва се, че има в 14 страни едва такова нещо. Мислите ли, че това ще направи системата по-стабилна? Да, грамотността или образованието при всички положения допринася в крайна сметка даден сектор или икономиката или страната като цяло да бъдат по-ефективни. В смисъл хората започват да действат по-рационално, защото по-добре разбират какво става. И са по-запознати. Оказва се, че много хора не са запознати. Точно нито така. с правата си, когато става въпрос, нито в финансовата част. Става дума за грамотност в една определена област. Човек си казва това защо да го уча, кога ще ми потрябва, но ние ежедневно вече виждаме, че се сблъскваме с това, че взимаме ипотечни кредити за жилищата си, с това, че взимаме потребителски кредити за телевизора и за пералната си, купуваме коли на лизинг, това е ежедневието ни взимаме бързи кредити за един ремонт и всичко това, ако човек не го разбира, ако подписва документите без да ги чете и без да ги разбира, в край на краищата влиза в едни, да не кажа капани, но изпада в затруднения, рано или късно. Да, но при нас има и един парадокс. Оказва се, че нашата държава има много хора, които са висшисти, много хора, които учат висше образование, а в същото време са неграмотни в тази сфера или в някоя друга и не са достатъчно запознати с нещата и с стратегиите, които трябва да са вътре. Да, това е проблем на качеството на образованието. Образованието има две страни. Количествена и качествена страна. Количествената страна е колко вишисти на глава от населението имаме ние, колко вишисти има. Но как са стигнали до там и какво са изучили в крайна сметка? Да. При нас това си е проблем, няма защо да го криеме. Качеството на образованието действително има нужда да се подобрява. Понеже вие сте ръководител на катедра икономика в Софийския университет, да ви попитам, имате ли представа каква част всъщност от тези хора, които завършват при вас, остават в България или напускат страната, защото това е една тенденция, която я наблюдаваме доста често напоследък? Да, много млади хора емигрират от България за кратко време или за по-дълго време, или някои от тях сигурно и за цял живот. Това е неизбежно. Това е част от това да бъдем отворена страна към света. Така че сигурно част от нашите студенти се реализират в чужбина. Точната бройка, мисля, че не мога да ви я кажа, защото няма как да следим всеки наш възпитаник, но приблизително мога да кажа, че около 10 или 15% от нашите студенти в крайна сметка се реализират в чужбина. А останалите се реализират в България, ако говорим специално... А какви са нагласите на сегашните ви студенти, на които преподават? По-скоро са за да заминат в чужбина или да се реализират в България? Има ли тенденция това да изтичат умовете ни в чужбина, да се промени и да остават в България и нещата да се развиват тук по-добре? Да, такава тенденция има. Действително, много от най-добрите ни студенти под една или друга форма естествено търсят възможности да се реализират колкото се може по-добре. И докато България все пак все още е сравнително неразвита като страна, неизбежно този проблем ще стои. Кои са секторите с потенциал, които виждате у нас? Преди кризата се оказваше, че по-скоро хората смятаха и твърдяха, че строителството е един от секторите, които може да ни изкарат от кризата. Само че се оказа, че не беше точно така. Да. Според вас, кои са тези, които са с потенциал в момента? Това, което казахте за строителството, всъщност показва колко е трудно да се правят икономически прогнози и колко е трудно да се правят стратегии. Дори, стратегията в край на краища, всяка стратегия почива на някакви прогнози. Колко трудно е да направиш стратегия тъй като не всичко може да бъде предвидено. На кои сектори може да разчитаме? Разбира се, за бъдеще да се развиват по-динамично в България и да създадат условия за цялостен икономически ръст.
Трудно и рисковано е да се посочат някои, както преди малко видяхме на примера с строителството, но все пак, като че ли известни са сравнителни предимства, както казват икономистите, имаме в няколко области и аз очаквам те да се развиват добре в бъдеще. Традиционно в България говорим за туризъм и земеделие. Това е така. Напоследък казват, че това са двата отрасъла, които доста могат да помогнат на нашата държава. И аз така мисля. Действително има потенциал в тях, и в един, и в другия, и могат да се развиват. В туризма потенциал е преди всичко в развиване на различни форми на туризъм извън курортния през лятото на морето. Има прекалено много хубави кътчета в България, които може да се видят. Не са прекалено много, но Да ви кажа, на фона на всички останали държави се оказва, че са повече. Ние правихме и предавания за културни паметници, които са толкова много, че наистина хората, ако ги направят така и са достъпни за всички, може да бъдат много хубави места за... Аз също така мисля, ако се развива това направление на туризма, ако се развива балнеотуризма, за който също имаме условия, историческия туризъм, за който също можем да говорим. Всички тези неща могат да дадат тласък на туризма. В земеделието също имаме потенциал, който не е използван. За тези два отрасъла се говори традиционно и мисля, че те имат добър потенциал в България. Но извън тях, ако говорим, мисля, че хранително-вкусовата промишленост има потенциал в България, защото имаме традиции, защото може да имаме суровинна база, защото в края на краищата имаме и някакъв вътрешен пазар. Разбира се, трябва да бъдем насочени и навънка като малка държава. Освен хранително-вкусовата промишленост, може би машиностроенето, фармацевтиката, Дано фармацевтичните компании напоследък дръпнаха доста и наистина имат много иновации, много идеи за това как да се развива бизнеса и най-вече лекарствата, защото хората, вие знаете, възрастните хора отиват и избират дали да си купат хляб или да си купат лекарства, за да се излекуват. Нека да не забравяме и софтуерната индустрия, изобщо информационните технологии, където макар тя да не е много голяма, да няма много работни места, защото това е сравнително с малък дял, но все пак изглежда там също могат да се развиват нещата с добър потенциал. Според едно проучване в България има доста големи капацитети относно умове в IT сферата. И точно тук виждате най-директно връзката с образованието. Това е една област, която определено изисква добро образование. Като казахте връзка, искам да ви попитам и за връзката с БАН държава. Преди време Бойко Борисов дойде на власт, отиде в БАН и тогава каза, че имало много прекрасни проекти, които са направени там и ще се постарае да ги разработи. Само че нищо не се е случи от тогава насам. Мислите ли, че трябва да има такава връзка БАН държава? Връзка БАН-държава трябва да има, защото БАН е място, където се работи по различни научни въпроси, но голяма част от тях са фундаментални научни въпроси. Тоест, научни теми, които нямат непосредствено приложение в практиката, макар че имат значение за науката. Там се работи и по много теми, свързани с историята на България и с много други неща, които не винаги могат да имат пряко приложение в практиката. И за това връзката държава-БАН трябва да съществува, трябва да се поддържа действително фундаменталната наука в България. Друг въпрос е как това да бъде направено ефективно, така ли е най-добре, както е сега в момента. Това са други въпроси. Но връзка между държава и БАН трябва да има. Но тя е основно по линия на това държавата да създаде достатъчно добри условия за ефективна работа на БАН. В същото време това не е достатъчно. Връзката държава-БАН не е достатъчна. Трябва да има връзка и бизнеса с БАН. И бизнеса, за да се отделя достатъчно средства. Така, според вас какъв процент средства държавата трябва да отделя за тези проекти? За БАН, да. За БАН специално. Това зависи от конкретните стратегически направления за фундаментална наука, които ще бъдат избрани за развитие, но ако се направи някакво международно сравнение, макар че те са много подвеждащи или могат да бъдат много подвеждащи, у нас
средствата, които се отделят за наука и развитие, са 2-3 пъти по-малко, отколкото са в други държави. Но това е чисто механично сравнение. Истинското решаване на въпросите изисква по-дълбоко навлизане в... Не всичко е само въпрос на пари, това искам да кажа. Ние можем ли да станем производители? Тъй като в Техническия университет, например, има проекти за производство на коли. Да. Бяхме го чули и това. Тогава се радвахме всички много, че наистина има деца, които имат достатъчно ум и се развиват в България, искат да се развиват. Това, което говорихме, че искат да останат и да се развиват тук. Имаме ли такава възможност за развитие в най-различни сфери? Непознати за нас досега. Да, аз съм сигурен, че може да се развива производство в България, като разбира се, трябва да имаме предвид и трудностите за това и ако искаме действително да се развива производство, трябва да създадем необходимите условия за това. Тоест, говорихме работна сила, какво значи, вие казахте МЕИ и инженери, това значи образовани инженери, това значи техници, които да работят в промишлените предприятия. Тоест, трябва да има необходимите условия. Когато ги има условията, българите не са по-лоши или по-некадърни от останалите хора по света. Даже и напротив, да, съгласен съм. И за последно искам да ви попитам нещо, което много ме впечатли. Понеже четох статия и материали, които бяха относно икономиката и ставаше въпрос за ДДС-то. Според вас ДДС измамите трудно доказуеми ли са в България или това е просто спекулация, която си остава в пространството? Дали са трудно доказуеми? Сега сигурно има такива, които са трудно доказуеми, защото ако всичко е затворено в границите на България, аз мисля, че не е трудно доказуемо. Тоест, ако взаимоотношенията са само между български фирми, между български търговски субекти, мисля, че не е трудно всичко да бъде проследено. Трудностите идват, ако има такива, трудностите идват от трансграничните взаимоотношения. Тъй като ДДС специално, ако говорим за този данък, той се събира в целия Европейски съюз и много фирми използват различни техники да прехвърлят, да имат взаимоотношения, да кажем, със свои клонове в други държави и тогава става по-трудно. Тогава наистина е трудно. Защото изисква се много повече време, много повече информация за да бъдат разкрити такива евентуални схеми и изисква се съдействие от други органи в други държави, което е бавно и трудно. Благодаря ви за този разговор. Сега по Нюс 7 е ред и на рекламния блок. След това е рубриката ни "Коментарът на граждански контрол". Останете наши зрители.